Футболистите на Локомотив Мездра започнаха с победа в първата си контролна среща от лятната подготовка. Мездрските железничари се наложиха с 4-1 на четвъртодивизионния Скала Зверино. Домакините имаха превъзходство над съперника от Зверино и стигнаха лесно до успеха с попадения на Борислав Боянов, Цветко Иванов, Борис Петков и Здравко Рафаилов. За Скала точен бе Иван Крумов. Треньорският щаб на мездренци Войн Войнов и Иван Редовски заложи на всичките си налични играчи, включително новите попълнения в отбора. В началото започнаха на вратата Юлиан Левашки, в защита Цветко Иванов, Петър Василев, Камен Каменов и Александър Кирилов. В халфовата линия Александър Миков, Николай Цветков, Борис Петков и Емил Манолов и в нападение Борислав Боянов и Петър Златков. След почивката в игра влязоха още Христо Матев, Красимир Симеонов, Емилиан Петров, Стоян Димов, Станислав Димитров, Цветан Цветанов, Браян Стоянов, Иван Мишев и Здравко Рафаилов. Мездренци започнаха с по-активна игра матча, но въпреки това гостите можеха първи да поведат, след като в 14-та минута получиха правото да изпълнят дуспа. Иван Крумов стреля от бялата точка, но вратаря Левашки спаси ударът му. 5 минути по-късно Цветков центрира от дясно и Боянов, останал непокрит, с глава се разписа за 1-0. В 25-та минута Цветко Иванов напредна от дясно и с хубав диагонален удар отбеляза за 2-0. 10 минути по-късно Борис Петков с силен шут от около 20 метра направи резултата класически. До края на полувремето железничарите изпуснаха още няколко добри положения, а в 42-та минута Боянов оцели страничната града. През второто полувреме горещото време принуди двата тима да намалят темпото. Въпреки това си размениха по един гол. В 61-та минута след двойно подаване с Цветков, Мишев излезна сам в наказателното поле и отправи удар, който бе спасен от вратаря на Скала, но Рафаилов довкара топката в мрежата за 4-0. В 75-та минута след центриране от фал Иван Крумов с глава вкара почетно попадение за зверинчани. Следващата контрола на Локо Мездра е в сряда от 18 часа. На градския стадион железничарите приемат втородивизионния Чавдар Етрополе.